Международният фолклорен фестивал Варненско лято е създаден по инициатива на Община Варна. Провежда се всяка година през първата седмица на август. В него право на участие имат ансамбли в категориите младежи и възрастни от цял свят, както и групи за автентичен фолклор. Програмата включва дефилета в центъра на Варна, като основните концерти са на сцената на Летния театър в града. Съпътстващата програма е изнесена на сцена Раковина в Морската градина, както и на открити пространства край морето. Така, чрез комбинация от видеоекрани и изпълнение на живо, публиката преживява своето пъстро пътуване по света. През 2020 година любителите на фолклора не останаха разочаровани, въпреки ограниченията заради COVID-19. Зад събитията застанаха Община Варна в партньорство с Двореца на културата и спорта. Празничните фолклорни дни започнаха под мотото «Заедно 2020», при вход свободен за всички желаещи да се потопят в фолклорната магия. Първото издание на международния ни форум е през далечната вече 92-а година, в която е международен фолклорен фестивал, част от Варненско лято. Тази година за пръв път ще нарушим традицията и ще заложим на българския фолклор като нещо, което варненци ще имат за пръв път възможност да видят на сцената на Летния театър. Общо на брой над 350 участника в трите вечери. Времето, в което живеем, наложи тази промяна. От позицията на това, че много фестивали не се състояха през 2020 година, все пак Община Варна застана зад културния си календар и за нас, като едно голямо предизвикателство, успяхме да реализираме тези три фестивални вечери за варненци, като залагаме предимно на българския фолклор. И очакванията на всички бяха за една наистина силна първа вечер. Националният ансамбъл Филип Кутев, който ще видим в първата вечер, е любим на българите не само в страната и в чужбина. Мисля, че варненци заслужават и имат нужда да видят един качествен почерк на този ансамбъл. Ще имат възможност тази вечер да се доближат до артистите, които имат силна нужда след периода от 5 месеца да покажат това, което всички жадуват да видят, всичко, което ще представят. Многобройната публика започна да се събира час преди концерта в Летния театър. Понеже аз се занимавам с народни танци и преподавам народни танци на деца, интересно ми е тези три дни какво ще видя с всички ансамбли, които ще представят своите танци. Ами тъй като обичам да танцувам и да гледам народните танци и ми е любопитно да видя нови хореографии и очаквам само положителни изненади. Знам, че са един доста така утвърдил се състав с добър имидж и като цяло се е доказал и запазва, нали, традициите на България чрез, нали, това изкуство и гледам да го популяризирам. За мен това е начин на живот, тъй като и аз танцувам и от малка съм закърмена с народната музика и за мен това е едно богатство, което трябва да съхраняваме. За мен Филип Кутев са носители на българските народни танци и на фолклора като цяло, песни, музиката. Това е първия ансамбъл в България, откъдето много можеш да почерпиш като информация, като движение, като всичко. Те са извора. Връщаме се общо взето към българските танци всяка година, все повече има интерес и това ме радва. Аз първо искам да благодаря на организаторите на този фестивал на Община Варна за поканата
Много сме доволни, че сме тук. Радваме се, че в този труден момент, когато изключително сложно е да се организира такъв фестивал и да съберем публика, да покажем нашето изкуство пред публика, те предпочетаха нас, Национален фолклорен ансамбъл Филип Кутев, за откриването на този прекрасен фестивал във Варна. Изключително доволни сме от условията, които ни предоставиха. В момента сме един така доста намален състав поради условията на коронавирус. Не само в България, в целия свят. Тук сме 44 артиста от ансамбъла, но се надявам, че това, което ще покажем, ще удовлетвори и ще се хареса на варненската публика. В програмата сме предвидили изпълнения, сценични постановки от различни региони на България. От Тракия, от Шопския регион, от Пиринския регион, с много популярни наши емблематични песни, музикални пиеси и традиционната наша програма на ансамбъла, поднесена с много колорит, с много такова радостно празнично усещане. Надявам се, че всичко това ще се хареса на публиката. Това беше изключително труден период за нас, тъй като това са професионални изпълнители, които се нуждаят от всекидневна поддръжка на своята форма, особено за танцов състав говоря. Много потискащо за нас да останем в домовете, да не може да практикуваме тази професия, да излезем от форма. Нужно е, примерно, да речем поне 3 седмици непрекъснат труд в залата, за да достигнем нивото, нали, професионалното, което е нужно, за да излезем на сцена. Дейността на ансамбъла по своеобразен начин възражда, съхранява и разпространява древните и красиви традиции, поддържайки българския дух в хората, отваря сърцата на чужденците към българското. Мисията на ансамбъл не се е променяла от неговото създаване през 1951 година. Той е създаден с цел да покаже по един нов сценичен начин нашия фолклор, народното творчество, чрез едни живи картини фолклорни да представи духа, бита, усещанията, начина на танцуване, на пеене, на свирене на българите от онези старите времена, като фактически слага началото на един нов сценичен жанр в България, т.е. български сценичен танц, българска хорова музика и оркестрово свирене всъщност. И мисията, освен да съхрани по този начин отмиращият, така да го наречем, губе своята функция в народа фолклор, той има и за цел да бъде един вид като визитна картичка на България, да представя нашата култура по този сценичен начин в целия свят. Не се е променила неговата функция. Това и за сега е нашата мисия, нашата основна цел. Затова работим всеки ден. Днешният екип на ансамбъл Филип Кутев търси своя почерк, обръщайки се към още недокоснати пластове и разновидности на българския фолклор. В богатия репертуар присъстват произведения на най-известните композитори и хореографи, като Филип Кутев, Красимир Кюркчийски, Коста Колев и Маргарита Сикова, а костюмите са дело на големите ни художници Нева Тусузова и Венера Наследникова.
втората фестивална вечер беше отредена за варненските фолклорни ансамбли. Те са добре познати в града и участват активно в културния календар с празничните си изяви. По време на Великденската плетеница и по националните ни чествания празници и в Дряновицата ни, фолклорен ансамбъл Варна, фолклорен ансамбъл Одесос при областна дирекция на МВР, фолклорен ансамбъл Гергана, фолклорен ансамбъл Българин, който е новосъздаден тази година от едни млади хора, и фолклорния танцов театър Родина. Всички ансамбли на Варна, които варненци далеч добре познават. Фаворити от варненските, може би ансамбъл Одесос, за мен са най-така завладяващи. На първия ден бяхме и днеска идваме за втория ден. Какво мислите за този фолклорния фестивал, който се провежда тук? Мисля, че е много хубаво за българи. Това си е наше българско. Всичко. Обичам много танците им, кората им. Обичам и песните, но бързичките, бабните малко ме изморяват. Последната ни вечер, така нашата кулминация в този тридневен фолклорен фестивал. Ще видим един изключителен спектакъл, който за първи път ще бъде изигран във Варна, който има мото заедно през 2020 година, и ще го представят на ансамбъл Тракия Пловдив, който е далеч популярен, и фолклорния танцов ансамбъл Странджа на град Бургас. Мисля, че тези артисти, които всички чакат да видят, които нямат търпение да излязат на нашата сцена, които познават Варна и Летния театър, които са участвали безброй пъти през годините на тази сцена, ще представят една емоционална фолклорна картина, за която българите и варненци имат нужда да видят. Ансамбъл Тракия Пловдив е основан през 1974 година. Създаден от професор Кирил Дженев, той се развива през годините с помощта на най-големите автори в областта на фолклора. Аз съм голям ценител на народната музика, защото аз съм израстал с нея. Аз танцувам народни хора, играя. Народната музика ми носи най-вече удоволствието, радостта и още много неща. Може би младите започнаха да харесват. Така разбрах и от сина ми, че харесва народната музика. Чалгата не харесва, но народната казва и харесва. Той е някъде 39 годишен. Но я харесва. Фолклора го харесва. От първата вечер съм тук и ги гледам, и ги подкрепям, и не мога да им се насладя. Дори като ги гледам от стола, защото аз съм на първия ред, иди ми даже направо да запее, да заиграя с тях. Много, много съм радостен, не мога да ви опиша. Ние сме гости на фолклорния фестивал Варна, който от международен стана български национален. За наше голямо удоволствие. Естествено, не е приятно тази обстановка, която се случи епидемиологична, но даде повод на колегите във Варна да направят един прекрасен форум на празник на българския фолклор. Ясно, че тази традиция не може да се спази всяка година, но един добър пример през 4-5 години да се случва един такъв празник. Димо Енев е танцор и балет майстор в ансамбъл Тракия вече 25 години. Преминах при всички нива на развитие, както се казва. Сега ръководството и в лицето на професор Дженева ми даде шанса да създам няколко танцови постановки. Първата ми постановка е така една много обширна постановка, Странджанска импресия, по моя хореография и по музика на Стоян Пълров.
Другия танц е първомайски майстор Луци. Той е създаден 2018 година. Интерпретирам фолклора от първомайския край. Тази вечер в концерта, който ще направим с ансамбъл Странджа, сме включили един, за начало един родопски танц, в който сме включили певиците на двата ансамбъла. Той е така като едно послание от трите части на Родопите, от централна, от западна, от източна, източните Родопи. И ще се включим заедно с колегите в техния финален танц. Научили се го нашите танцори и се включват заедно за финал, този път по хореография на колегата Марио Енгов. В ансамбъл Тракия се опитваме да съхраняваме традициите. Във всички райони, към които подхождаме, има много предварителна работа, която е на терен, четене, проучване, много, много, много повече като време преди самата постановка. И това естествено се отнася и за Странджанския край. Хубаво е, че имаме колеги от този район, които познават местата, знаят къде да отидат на проучване, да съберат така автентичен материал, който да бъде дозирано, елегантно обработен, да не се намесваме много грубо. Така че с удоволствие работим върху всяка една нова постановка. Не мога да отговоря на въпроса кой район е по-слабо проучен. Защото където и да отидем, когато са уговорени контактите предварително, винаги скача нещо ново. Такъв ни е фолклора, не е клише, изключително богат е. И когато се обърнем към някои носители, които не са проучвани, те подават материали, които и песени, и музикални, инструментални, и танцови, които са нови, които са интересни. И слава Богу, добре, че това продължава. Все още от всеки един район изкачат такива места. Странджа има своята мистика, има своите легенди. В други райони също. Много голяма част от нашите танци са тематични или сюжетни. Винаги гледаме да кореспондират или с обредите, или с митологията, за да е по-интересно. Има и някои чисто празнични, дивертисментни, но залагаме на проучване на истинския материал, на това, което е произлезло от недрата на хората и устояло векове, за да можем ние въз основа на него да направим сценични произведения. Предвид новото поколение или тази поредица от поколения, които се смениха в ансамбъла, мога да кажа, че аз съм спокойна от това, което сме свършили до тук и мисля, че съвсем спокойно мога да гледам напред, защото колегите, танцорите, музикантите, певиците, те са коректив. Те никога няма да позволят да се случи нещо изкуствено, да пуснем нещо неприсъщо. Имат критерии, завършили са Академията за музикално и танцово изкуство. Искат да правят изкуство, не искат да правят нещо, да се случва. Не, те имат високи цели и това е прекрасно. С тази радост и благослов за добруване, фолклорен ансамбъл Тракия и професионален фолклорен ансамбъл Странджа ви представят спектакъла Заедно 2020. От създаването си до сега ансамбъл Тракия е отличен с всички държавни отличия и награди. Той е оставил и в съкровищницата на Българската национална телевизия 10 серийния филм «Танците на българина» и редица други художествени филми и записи от концерти, които позволяват на публиката да съпреживее незабравими моменти за българския народ чрез неговите единствени по рода си песни, танци и костюми. Ансамбълът има задача да запази и развие самочувствието на българския народ. Той традиционно присъства и в Националния културен календар на Министерството на културата.
От създаването си до днес Тракия е явление в националната ни култура и лице на град Пловдив, присъствайки на всички значими форуми с изяви при откриването им или с самостоятелни концерти. Професионален фолклорен ансамбъл Странджа Бургас е създаден през 1965 година с цел издирване, съхранение, обработка и популяризиране на фолклора от Югоизточна България. Съставен е от три основни формации – женски хор на основата на открито народно пеене, солисти, оркестър от народни инструменти и смесен танцов състав. Емблематичен е танцът Нестинарка, хореография на Методи Кутев, музика Христо Тодоров и професор доктор Стефан Чапкънов. В края на 29-то издание на Международния фолклорен фестивал във Варна за екипа от координатори, техници и обслужващ персонал е време за оценка и равносметка. За гостите и публиката също. Да кажа дали е лесно, но е предизвикателство, приключение, емоция, енергия. Всички качества събрани в едно за хората, които работят, екипа, който стои за това. Всяка година очакваме с нетърпение тези дни и за нас е изключително удоволствие да вършим тази работа и да я поднасяме на варници и на гости на града. Аз, освен че съм дългогодишен танцор, освен, че съм завършила и Академията за музикално и танцово изкуство в град Пловдив, съм тясно свързана с всичко, което артистите правят на сцената. И всеки път изпитвам едно огромно вълнение. Била съм част и от фолклорния ансамбъл Варна. И през годините съм имала много възможност да бъда и от другата страна. Всеки път се вълнувам по един и същ начин, всяка година. Липсва ни международния почерк, колорита, който предават на латино страните и далечните гостуващи ансамбли, определено без липса на дефиле, създават друга емоция, но националния ни бит и култура по никакъв начин не отстъпва. Изключително ни е приятно да присъстваме на международния фестивал, независимо, че тази година е от български така, ансамбли, което всъщност е и някакъв вид позитивно. И други години сме присъствали на фестивала с изключителна организация. Ма трябва да има редовно такова нещо. Всеки месец трябва да има. Минали години имаше интернационално издание и по-минали, но тази година заради обстоятелствата
Предполагам, че затова се поканили само българските състави, което е още по-хубаво. Връщаме се към нашите си народни танци. Повече от българското, не е лошо. Голямо преимущество е това, че тук се работи във Варна и се случи концерта. И то не е нашия концерт, а поредицата от концерти на колегите от другите професионални ансамбли и представителните ансамбли на град Варна. Така че важното е да се случват събитията, да стават. И е много хубаво, че участваме заедно. И така питат ми и да, наистина има много голяма символика в заглавието. Заедно 2020, защото това е едно препотвърждаване. Ние наистина сме заедно и мислиме така да продължаваме. Следващата година предстои едно 30-то издание на Международния фолклорен фестивал. Искрено се надявам да бъдат едни по-добри времена. И за времето, в което живеем, да дойдат едни по-слънчеви дни. Международният фолклорен фестивал Варненско лято се е наложил в годините като един сериозен форум. Безспорно е оставил трайна следа в културния афиш край морето, а също и незабравими спомени за публиката. От началото през 1992 година до сега в Международния фолклорен фестивал във Варна участие са взели повече от 160 фолклорни ансамбъла, над 16 000 танцори и певци от различни държави на Европа, Азия, Африка и Америка. Особено място в програмата на фестивала заемат и стотиците любителски и професионални български фолклорни ансамбли. И какво по-хубаво от това хората по света да общуват помежду си чрез езика на музиката, танца и фолклорната самобитност, защото те не познават граници. Заедно 2020.